Здравейте! Вие сте с Доброхран, предаването за вкусни и здравословни рецепти. Сега ще ви покажа няколко идеи и комбинации. В предишен брой на предаването сме ви показвали рецепта за просо в термос. Ето го готовото просо и това е една от идеите да го добавите към зелена салата. Става много добре. Предварително за няколко часа се накисва в термос с гореща вода в съотношение може би около 4 към 1. Много е важно водата да е врява. Но ще намерите този епизод на сайта Здрав живот. Така обогатяваме салатата и тя става вкусна и здравословна. Тя иначе била вкусна и здравословна, но сега вече има и просо. Друго, което искам да ви покажа в този брой е как да си направите заливка за салата от цели мазнини. Няма да слагам зехтин, а ще използвам сусамов тахан. Ето тук съм сложил малко сусамов тахан, около 2 супени лъжици. За начало добавям малко вода и разбърквам. При разбъркването на сусамов тахан с вода, той се сгъстява. И сега ще добавя, ето сега ще видите, при продължително бъркане става гъст. И си променя цвета. Сега добавям ябълков оцет. Може би още малко. Микс от подправки. Сушена смляна коприва. В минал брой ви показах как може да си направим домашна българска суперхрана. Добавя малко от копривата за аромат. Добра идея да се добави сурова коприва в салатата, обаче в момента нямам. Също и хранителна мая. Отново разбърквам. И то сега пак ще се сгъсти, ще му добавя още вода на сосчето. И още малко ябълков оцет. И така ще имам един вкусен, здравословен сос. Подходящ за най-различни салати. В случая зелена салата с марули, спанак, репички, лук и просо. И сами се досещате, че като сложа и това сосче, става тази салата повече от пълноценна. То не може да е нещо повече от пълноценно, затова си става съвсем пълноценна. Ето, виждате, сосчето е готово. Предимството на това сосче, като го излеем, е, че не е като да сложим 2 супени лъжици сусамов тахан и те да залепнат за листата, а така хубаво ще облеят салатата. Ето, соса е вече в салатата. Следва добро разбъркване и едно действие, което няма да заснемеме, а именно изяждането. Всичко най-добро и до нови срещи!